Диапазон Рекордс. Казвам ти за леглото ти, целия си класа С, фитнес тяло, мускул цяло, за коя ли не е чест с тебе да се пробва днес. Кой е най-големия? Ти си най-големия. От Бургас до София, най-железния. С кой сега ще изгоря? С теб сега всеки ден и този ден хитовете на DJ неуморният продължават.